Винаги, когато разказвам за кухнята, когато ме питате какво първо, кухня, мебели да се слагат или опънатия таван, разказвам, че има два варианта. Сега ще разкажа за втория вариант, когато вече кухнята стои и може ли след кухнята да се сложи опънат таван. Примерно, както в нашия случай сега. Виждате ли, кухнята максимално догоре изглежда си. Ей така. Тук може да бъде една идея, като една лайсна е тази декоративна, по същия цвят с кухнята. Мебелистите я слагат отгоре, така затварят като тази част и ние после с иглови планки слагаме профила до нея лайсна. Разбирате ли как? И в този случай нашия таван имитира като плаваща история, допира само до кухнята. Ние не се крепим до кухнята самата, се крепим до грубия таван, но в този случай какво има предимство? Първо, ние даваме гаранция на 15 години на самият таван, плюс допълнително даваме гаранция на LED лентите и трансформаторите на 2 години гаранция. Също така и мебелистите, се дават гаранция. Примерно, като има някакви неща, които трябва да се оправят зад платното или не дай си Боже някаква теч отгоре, ако примерно има теч, платното задържа водата, трябва да се свали платното. Да не викаш мебелиста, ти вземаш го, викаш на нас, когато е тук по същия начин така се върви LED лента тавана, само нас не извикваш, ние сваляме платното и това е край. И после обратно се слага. Имам предвид, че гаранционните условия се спазват и за мебелистите, и за нас. И това е екосилинг за вашия дом.